Пълно българско превеждане. Начално стихотворение, ритъмът на две души. В нежната златиста светлина на изгрева в Майами, Джими Хву и Тръм и Дуан вървят заедно като един сърдечен удар. Двойка, чиято любов блести по-ярко от изгрева. Ръцете им се докосват, пръстите им се преплитат като линии на съдбата. И целият свят притихва, за да наблюдава техния танц. Искри под краката им, Огънят на мамбото се върти около бедрата им. всяко завъртане, Е обещание, всяко плъзгане е клетва. всеки дъх е празнуване на истинското единение, което защитава, издига и отгръща техния общ живот. Пейзажите на Флорида, сцена на безкрайна красота. Те преминават през сияйните пейзажи на Флорида. Плажовете на изгрева в Майами, където океанът сияе в розово и златно. Бреговете на Ки Уест, палмите шепнат благослови в бриза. Кристално чистите води на Клир Уотър, чисти като тяхната любов. Златните залези на Нейпълс, Разтопено злато, което се влива в хоризонта. артистичните улици на Уинот, Цветове избухващи като радост около тях. крайбрежните пътеки на Джаксънвил. Тишина, която ги води към бъдещето. Всеки пейзаж се превръща в бална зала, Всеки полъх, в музика, всяка вълна, в аплодисменти за двойката, която танцува не само с тяло, но и с душа. ча-ча-ча. Съединен с мамбо, Техният чача е остър, уверен, жив, ритъм на доверие. модел на защита. Език, който само истински влюбените разбира. Техният мамбо е огън и поток. Река на страст, която никога не изгаря, а само стопля, укрепва и задълбочава връзката им. Техните английски шепоти между стъпките. Се превръщат в нежна поезия. Аз те защитавам, Аз те подкрепям, аз вървя с теб. аз танцувам с теб. Завинаги.